Ja, wieder. Ja, wieder. Wir auch. You're the only star in the sky that I follow. Through the dark, anywhere in the world that you go, wherever you wanna shine. Good day, Nico. Hang a laundry out the window. Hey, ist der Video? Find somewhere with peace of mind. Любовта ражда живот, любовта е истината, любовта е сила. Да ни поздравя всичко най-хубаво, дълъг, щастлив, семейен живот. Има любов и разбирателство, нещата се случват. Да. Да. Айлак, честито und auf viele weitere Jahre. Може да си представите следната ситуация. Пукаме гума на Новата гора. Решихме да бъдем малко по-експедитивни и да спрем един тираджи. Тогава Теди, си спомням как дойде при мен. Никога няма да забравя как ми се скара, как ми каза. Ивана, и Теди срам. Това е колата на тате. Я пипа, чуш човек. Трябва да си излагаме пред чужденците. Е време да преведем речта и за тях. Cheers, guys! Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете вдъхновени. И както се казваше, ние ви обичаме!